И той така се върнал при Рукмини Деви и изведнъж започнал да се държи по много странен начин. Започнал да ѝ говори: ти всъщност защо се ожени за мен? Ти направи много голяма грешка. Не виждаш ли, че аз не съм достоен съпруг за тебе? Това е... Аз не мога да повярвам, че ти направи такава грешка. Според мен това, което трябва веднага да направиш, е просто да си вземеш багажа и да изчезнеш тук и да си намериш по-достоен съпруг. И като почна да говори все повече и все повече по този начин, Рукмини Деви, тя просто навела главата си и нищо не казала. И Кришна изведнъж казва: направих голяма грешка. Сега каква била идеята на Кришна? Идеята на Кришна била, че той иска тя да си ядоса. И да каже: как смееш да ми говориш по този начин? Виж, аз всичко правя за тебе, угаждам ти, ти си негодник, що говориш по този начин? И всъщност искал да види ядосана. Защото Кришна е решил, че по този начин ще види някаква специална красота в нея. Обаче това не се е получило. Точно обратни ефекти. Изведнъж Кришна започна да ни се извинява: моля ти се, прости ми, аз просто исках да ти видя в това твое ядосано настроение, аз въобще не ги мислех тия неща, забрави за всичко това, почна да я прегръща, да я успокоява и така нататък. Това е историята. А сега какво казват ачарите, духовните учители във връзка с тази история? Значи, Кришна казва: аз исках да видя твоето лице с устни разтреперани от гняв и исках да видя как ъгълчетата на очите ти почервеняват и ти започваш нервно да се оглеждаш настрани и да пахтиш на ни. Исках да те видя в тази твоя форма, в това твое настроение. Вишвана Чакраварти Такор казва: в тази връзка той дава своята причина защо е искал, нали, да я провокира по този начин. Обаче, ако това наистина е желанието на Върховния Бог, защо Рукмини не се е ядосала? Ако Върховния Бог иска нещо, всички се подчиняват. Как е възможно той да иска нещо и то да не се случи? Има ли такива прецеденти въобще? Еми, очевидно, има. Богът има специална енергия, която се нарича Ича Шакти, енергията на неговото желание. Тя е винаги под контрола на Бога. Значи в момента, в който Бога си пожелая нещо, тази негова енергия веднага изпълнява желанието му. Няма нужда той лично да ходи да прави някакви аранжименти. Само си пожелава нещо и то се случва. Обаче, неговата енергия према е по-могъща и тя контролира Ича Шакти. Когато има контравърси, сблъсък, противоречие между према шакти и че шакти, према шакти наделява. И така, в този случай према, за да достави по-голямо удоволствие на Бога, тя застанала срещу желанието на Бога. Това се потвърждава от тази история. С други думи, према, която е в сърцето на према, отдадения на Бога, и Ича Шакти, която е в сърцето на Бога, ако има противоречие, Бога иска едно нещо, неговия према, отдаден, иска нещо друго, става това, което Бога иска. Още една такава история. Всички знаем историята Дамодара Лила, когато... Това е продължение на тази предишната история, която казахме. Когато Кришна се ядосва и отива, щупва гарнетата и почва да храни маймунките с масло и кисело мляко, неговата майка идва и като вижда всичко това, тя вътрешно почувства голямо щастие. Ох, моето детенце е толкова прекрасно. Виж какви пакости прави. Ох! Обаче, си казва: аз сега трябва да го накажа, защото трябва да го възпитам по правилен начин. И почнала да хока Кришна. Кришна, как можеш да правиш такива неща? Всичко това е неправилно. Трябва да те накажа. И тогава Кришна започнала да бяга. И майка е шла да тръгнала с една пръчка да го гони. И най-накрая успяла да го хване. И като видяла как Кришна се разплакал и как в песента в Дамодара Аштака се казва, че Кришна започна да хлипа с
очи, които били изпълнени със страх пред майка си. Не ме би! И тя като видяла това нещо, каза, мали, ако продължавам така, може нещо да му стане. Психически трябва веднага да смена тактиката и веднага махнала пръчката. Хвърлила пръчката и казала, добре, ама трябва да те накажа. Сега ще вържа тука за наказание, известно време ще стоиш наказан. И взела въже и се опитала да вържи Кришна. И какво станало? Въжето ми стигна стрела. С два пръста. Взела още едно въже, съединила ги, пак се опитала да вържи Кришна, пак два пръста. И така, събирала все повече и повече въжета и пак два пръста въжето не достигало. И в един момент другите гопи дошли, другите стари гопи дошли и казали, Яшода, изостави това твое желание да вържиш Кришна. Не виждаш ли, че не можеш да го вържиш против неговата воля? Майка Яшода отговорила, ако трябваше да събера всички въжета в селото, най-накрая ще вържа Кришна. И ачарите казват, когато има упорство между желанието на Бога и желанието на Неговия преноден, в крайна сметка упорството на преноденния наделява. Какво станало в тази история? Когато Кришна видя упорството на Неговата майка да го върже, как тя се изпотила от тежката работа, най-накрая енергията на милостта на Кришна казала, окей, майка Яшода трябва да победи в тази ситуация. И изведнъж майка Яшода успява да вържи Кришна. Така че отново, према или любовта на преноденните е по-силна от всички мистични сили от цялото могъщество на Кришна. С любовта си преноденния може да покори Кришна, може да вържи Кришна. Може да направи Кришна свой роб през любовта си. Има ли някакви въпроси до тук? Добре, тук ще направим едно кратко отклонение. Някой може да каже, добре, де, тая любов на Кришна, тя може да е просто светска любов. Откъде сме сигурни, че Кришна е върховния бог и това е някаква духовна любов. Просто любов като любов. Прави нещо някой за него и той прави нещо обратно. То това е нормално и между хората в този свят. Така не е ли така? Какво толкова я възвеличавате тази любов на Кришна, духовна била. Да, това е съмнение, но ние вече установихме, че Кришна не е обикновено живо същество. Говорихме за това, че всички велики личности в Вселената признават Кришна за върховния бог. Също така неговото тяло е Сат-Чит-Ананда Виграха. С други думи, неговото тяло е напълно освободено от всякакви материални замърсявания. В тялото на Бога няма материална поход. Тоест, той ни извършва нещата, дейностите към другите живи същества с идеята да облагодетелства себе си. Това нещо отсъства в характера на Бога. И така, на тази база любовта на Бога е напълно духовна. За съжаление обаче, знаем, че има категория личности, които са известни като майявади, които твърдят, че тялото на Бога не е духовно. Тялото на Бога е материално. Майя. Затова те са известни като майя вади. Вади означава, вади е теория. Теорията на майя. Те твърдят, че Бога не е духовен, Бога не е трансцендентален, а всъщност Бога, той е изначално, може би, е дух, обаче този дух, той няма тяло, той няма форма, няма енергии, няма качества, няма никакви личностни характеристики. И този виш Бог, духовен Бог, той обаче от време на време идва и се материализира в материалния свят. Дори и той, ако се прояви като Вишно, Вишно също неговото тяло е материално. Да, тялото му е в гуната на доброто, но тялото си му е материално. Това е тяхната теория. С други думи, те принизяват Бога на нивото на обикновените живи същества. И от такава гледна точка, ти можеш да твърдиш, че каквото и качество Бога да прояви, това не е духовно качество, това си е материално качество. Той има материално тяло, затова какъв е проблема? Бога, той си може да се ядосва, това е материален гняв, може да е похотлив, може това си материални качества, като всяко едно живо същество. Това е тяхната теория. Естествено, тази теория не е
не е истина и в свещените книги има толкова много цитати, в които Кришна обяснява това нещо. В девета глава на Бхагавад Гита Кришна казва: Аваджананти ма муда манушинтано машаритан. Глупаците и негодниците, муда, те ми се присмиват, като дойда в човешка форма. Защото те си мислят, че аз съм обикновено човешко същество. А на друго място Бхагавад Гита Кришна нарича тези личности а Будая. Не интелигентните, 7.24 Бхагавад Гита, не интелигентните личности, те си мислят, преди аз съм бил безличностен, а сега съм приел тази личност на материална форма. Това обаче не е така. За такива глупаци аз оставам винаги скрит от моята материална илюзорна енергия. Те никога не могат да разберат моята духовна природа, казва Кришна. И така, има още много други такива цитати, които установяват как тази теория не е вярна. Шрила Прабхупад много зверски се е борил срещу тази неправна теория. Защо? Защото личностите, които говорят и мислят по този начин, те всъщност са оскърбители към Бога. Представете си, ние се опитваме да развиваме някакви отношения, при вас и имаме някакви отношения. И в един момент аз започвам да не признавам, че ти съществуваш като личност. Аз казвам, ти не си личност. Ма чакай, не бе, аз харесвам определени неща. Не, бе, не, ти не съществуваш като личност. Ти не харесваш определени неща. Аз обичам да правя определени работи. Как да не обичам? Не, бе, ти не разбираш. Ти не обичаш да правиш определени работи. Аз се опитам да ти обясня по-добре кой си ти, отколкото ти самия знаеш. И това е което става с майявадите. Те се опитват да убедят себе си, Бога и всички останали, че Бога всъщност не е личност, че той няма личностни характеристики, че той е една безличностна субстанция, някаква маса, нещо. Някаква енергия. Някаква енергия, по някой път казват енергия, по някой път казват сила, по някой път казват вакуум, нищо. Бога е нищото. Е, как така от нищото нещо се е появило? Ми как така? Е, те така. Има в момента такива сериозни въпроси с кишко на Индия. Има, да. Майявадите са основно в Индия. Майявадите на Запад са смешници. Много рядко може срещнеш сериозни майявади. Има, да. И са... Тези, които са сериозни майявади, те са много отречени и те са... Изключително добре познаят шастра, знаят санскрит, знаят няя, логика, всички тия неща. И е... не е въобще лесно да ги обориш философски, защото те започват философски дебат на базата на шастра и те ти цитират за всяко нещо шастра. Понеже са много учени, те знаят санскрит, при ние знаем няколко книги, Бхагават Гита ще имат Бхагават, там те почват да цитират Веди, Упанишади и бам, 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 цитат след цитат, цитат след цитат. Те това си правили цял живот. И ти, ако не си много добре установен, могат лесно да те оборят и да те повлияят. Затова и говорим тия неща, за да не се повлияваме лесно. Тяхната цел, що го правят? Ами защото те искат да установят, че те са Бог. А, добре, да. Да, причината, заради която всички сме тук. Да. Окей. Обаче без тази теория няма как да направиш това нещо. И затова те измислят цялата тази теория, за да може да се стигне до този... до цялата тази концепция. Сега, нали има и по-дълбока причина. Тази майявади философия, тя идва от Шанкара Ачария, който е инкарнация на Шива. Но Шанкара Ачария той никога директно не е оскърбявал Кришна. Той никога директно не е казвал, че формата на Кришна е материална, че Бога не е личност. Напротив, има места, където той пише и казва Нараяна паро вяктат. Нараяна е трансцентален към материалното творение. Баджи Говинда, Баджи Говинда, Баджи Говинда, Муда Мате. Обожавайте Говинда, обожавайте Говинда, обожавайте Говинда, глупаци такива. Вашите познания по граматика и логика няма да ви помогнат в момента на смъртта. Това има сериозни изказвания. Има поеми, където възхвалява Кришна, Върховния Бог и така нататък. Но неговите последователи, той се явява специална мисия, заблуждава
своите последователи и те много стриктно се придържат към тази глупава философия. Ако човек е с много остър ум, много лесно може да разбие тази философия, но понеже тези, които са много добри от тях, те са много добри в логиката, в санскрита, може да те умотаят. Но, примерно, някои неща, които човек веднага може да каже на такива личности, някои практични неща, които може да им каже, ако ти си Бог, тогава защо си в илюзия? Ако всички ние сме богове, нали, в крайна сметка тяхната теория стига до тези момент. Всеки един от... Вишно е проявление на единия безличностен абсолют горе. И както и всички ние сме проявление на същия безличностен абсолют. Тоест няма разлика. Между Вишно, Шива, Дурга, между мен, между те, просто ние още не сме се реализирали напълно. Но добре, това е глупо утвърдение, защото Бога не може да бъде под влиянието на Майя. Майя е енергията на Бога. Няма как Бога да попадне под влияние на собствената си енергия. И то нишата си енергия, външната си енергия. Друго твърдение, което човек може да им каже е, добре, има източник на енергиите и енергии. Енергиите са различни. Едната енергия на Бога е външната енергия, материалния свят. Другата енергия на Бога е духовния свят, вътрешната енергия. Друга енергия на Бога са живите същества, татаста шакти. Значи вие твърдите, че татаста шакти, една от енергиите на Бога, е равна на енергоисточника. Няма как да стане. Това са две различни неща. А също има много такива цитати в Упанишадите, където се казва, че Бога, преди Бога да створи материалния свят, той пожела да го сътвори. Или са икшета, са локама сриджета. Първо Бога погледна и така той сътвори материалния свят. Значи ако Бога има такива личностни характеристики, като той желае, а той гледа, той оположда материалния свят, това означава, че той не е безличностен. Той извършва определени действия, мисли, желае. Това са личностни характеристики. Как ще кажеш, че... И както и да е, тази тема много може да се говори. В Упанишадите има дори цитати, където се говори, че Бога има лице и така нататък. И така нататък. Но това е така спор от много, много дълги времена между персоналистите и имперсоналистите. Всеки има какво да каже по този въпрос. В крайна сметка нашата теория е, че да, Бога е и безличностен, но той е личностен също време. Докато те казват, не, Бога е само безличност, с което ние не сме съгласни. Иначе на практика, да, хората, които на Запад проповядат тази философия, тях е доста лесно да им покажеш, че това, което говорят, са глупости. Примерно веднъж говорих с един човек, който ми обясняваше, не, че ние сме Бог и че няма Бог и че ние сме напълно непривързани. И той така очевидно беше богат човек, имаше пари. Това беше между другото точно тук във Варна, пред Нью Йоркера, пред Валентината. И докато си говорихме и той ме убеждаваше все повече и повече и повече, и аз му казах, добре, значи ти ако си Бог, ти си 100% непривързан към материалните наслаждения. Той каза, да. Естествено. И аз тогава го разгледах и видях, че той имаше много скъп часовник на ръката си. И му как, имаш много хубав часовник? Той каза, да, хубав е. И аз му как, може ли ми го подариш? И той ме погледна. И аз му как, ако си наистина е привързан към материалното, какъв е проблем от един елементарен часовник да се отречеш? За тебе това е нищо. Не ти искам портфела, не ти искам банковата сметка, не ти искам колата, не ти искам къщата. Искам само един часовник, какъв проблем? И той каза, трябва да тръгвам, няма време да се занимавам с такива глупости. Да. На теория е лесно да се говори, на практика е трудно да живееш според тази теория. Въпреки че има някои от тях, са толкова глупави, че са готови... Да. Има мои приятели, да. Има мои приятели, които им се е случвало. Това нещо и се го... Добре, ако наистина ти твърдиш, че твоя теория е вярна, тогава изкарай всичките пари от портфела ми, портфелът ти ми ги дай. Защото дали те са в твоя портфел или в моя, няма значение. И те, добре, и си ваят всичките пари ги дава.
Хари Кришна. Това е добре за нас, да. Ще напечатаме повече книги. Добре. Приключваме с тази тема. Идеята е, че всичко, което Бога прави и всичките му качества не са материални. Бога е 100% духовен и трансцендентален. И всичко, което той прави, е съвършено и чисто. И така, имам още три интересни истории за вас. Първите две истории са от живота на Махапрабху и те показват колко отдаден е Кришна и как винаги протектира своите преданно отдадени. Има едно специално забавление на Шри Чайтанья Махапрабху, което се нарича Махапракаш Лила. Чували ли сте за него? Махапракаш Лила. Това е... По принцип, Чайтанья Махапрабху, той никога не е претендирал, че той е върховния бог. Дори ако някой от неговите преданно отдадени му е казвал, ти си върховния бог, той си е запушвал ушите и е казал, Вишну, как можеш да говорите такива оскърбления? Той е бил в настроението на преданно отдадени. Не е искал да показва себе си като бог. Но има няколко случаи, където той проявява себе си като върховния бог. И един от тези случаи е специално забавление на Шри Чайтанья Махапрабху, което се нарича Махапракаш Лила. Той отива в къщата на един свой много скъп преданно отдаден, Шривас, чука на вратата му и казва, Шривас, отвори вратата! Аз съм върховния бог! И идвам в твоята къща, трябва да ме обожаваш! И Шривас веднага отворил вратата и Шри Чайтанья Махапрабху влезнал в това настроение на върховния бог и отишъл на алтара, мръднал всички мурти настрани и седнал по средата на алтара. И започнал да излъчва сияние и казал, извикай всички мои преданно отдадени, трябва да дойдат тук и да ме обожават. И всички преданно отдадени веднага се събрали и почнали да носят приготовление и започнали да обожават Кришна, да правят киртан, да обожават Шри Чайтанья Махапрабху. И в един момент от това забавление Шри Чайтанья Махапрабху започнал да реципрокейтва, как е на български. Да кажем, да обменя любов по определен начин със своите преданно отдадени. И той започнал да им разказва някакви много интимни неща от техния живот, което никой друг не знал, за да им покаже колко интимно той е свързан с тях. И в един момент се обърнал към един от своите преданни, Ганга Дас Пандит, и казал, спомняш ли си веднъж, ти беше на едно място много късно вечерта и си тръгнахте по тъмно с твоята жена и твоята дъщеря и изведнъж зад вас се появиха едни мисюлмани и започнаха да ходят зад вас. Мисюлмански войници. И ти много се притесни. Много се притесни на своите съпруги за твоята дъщеря и вървяхте все по-бързо и по-бързо напреде. И в един момент стигнахте до реката. И там обаче нямаше откар. И ти много се притесни и се чудеш какво да правиш. И започна да се молиш. И изведнъж от никъде се появи един откар. И веднага ви качи и ви пренесе на другия бряг. Спомняш ли си го това нещо? И той казва, спомняш си, скъпи господи. Но ти откъде знаеш? Там нямаше никой друг. И Шри Чайтанья Махапрабху казва, този откар бях аз. Аз ми дойде да ви спася. След това се обърнал към Хари Дас Такор и казал, Хари Дас, помниш ли си, когато този мисюлмански управник искаше да те спре от твоята хинду дарма? Искаше да те накара да спреш да повтаряш Хари Кришна и дори те заплаши със смърт и въпреки това ти продължаваше. И той нареди на своите войници да отидат да те бият от пазар на пазар, докато умреш. И те те носиха от пазар на пазар, на 22 пазара те биха и въпреки това те не можеха да те убият. Спомняш ли си го това нещо? И Хари Дас Такор казал, скъпи господи, много добре си го спомням. А спомняш ли си, че въпреки че те те биеха, ти не изпитваше никаква болка? Спомняш ли си го това нещо? Хари Дас Такор казал, скъпи господи, да. Спомням си го и дори се чудех, как е възможно да не изпитвам никаква болка. Знаеш ли защо това беше така, Хари Дас? Защото аз бях легнал върху твоя гръб и те биеха мене. Виж, и Шри Чайтанья Махапрабху се обърнал и всички преданни видели на гърба му резки от тоягите, с които те са го налагали. И така тези истории показват как Кришна... това е любовта на Кришна към неговите преданни отдадени. Кришна е готов да направи всичко, готов е самия той да страда, само и само за да протектира своите преданни отдадени.
Това е върховният бог, според Хари Кришна. Сега различните хора имат най-различни концепции за Бога. Според някой е строг и справедлив, според някой е гневнив, според някой е старец, който е много кисел, с бяла брада. Различни концепции има. Това е нашия Бог, Кришна. Който иска, може да служи на този Бог. Ако не, някой може да си избере и друг Бог, но това е Бога, на който ние искаме да служим. И последната история, която ще прочетем е... Ще разкажем. По-скоро е за Гоп Кумар. Чували ли сте за Гоп Кумар? Не. Има една такава книга, която се нарича Брихат Бхагавата Мрита. Значи това е книга на Санатан Госвами, Рупа и Санатан Госвами. Те са преки ученици на Шри Чайтанья Махапрабху. Санатан Госвами в тази книга, Брихат Бхагавата Мрита, тя е дебела книга, три тома, така по около 1000 страници може би. Той се опитва да даде есенцията на заключенията на Шримад Бхагаватам по още по-лесен начин, под формата на две много интересни истории. Първата история е за Нарада Муни, който иска да намери преамолдания, който е получил най-много милост от Кришна. И обикаля от преамолдания на преамолдания и възхвалява всеки един от тези преамолдания и казва: ти си направил толкова много, ти си получил толкова много милост от Кришна. И всеки един преамолдания казва: не, аз не съм получил много милост от Кришна. Я отиди при еди, кой си да видиш той колко повече милост е получил. И така всеки един преамолдания отпраща Нарада Муни при друг преамолдания, който е по-велик. С други думи, всеки преамолдания взема много смирена позиция. И така, докато най-накрая Нарада Муни стига до гопите, които са най-великите преамолдания. Тоест, с други думи, Санатан Госвами чрез тази история установява, че гопите са най-великите преамолдания на Кришна. Другата интересна история е за едно пастирче, Гоп Кумар, което получава духовния си учител една мантра и започва да повтаря тази мантра. И с тази мантра започва да се издига все повече в Вселената. И започва да отива на различни планети, дори стига в един момент до духовния свят. И си търси мястото. Обаче където и да отида нещо, усеща, че не е на мястото си. Дори когато стига в духовния свят при Нараяна, пак нещо не е наред. Той когато вижда Нараяна и казва: Нараяна, това е моят върховен бог, и се затичва, иска да прегърне Нараяна. И изведнъж Вишну дутите го спират и казва: чакай малко, спокойно. Това е върховният бог, тук ние не правим така. Тук преклонение, страхопочитание, молитви, дандавати отдава и това е. До там не може да има прегръдки и такива неща. И Гоп Кумар разбира: окей, това не е за мен, това не е моето място. И интересното е, че когато е при Нараяна в духовния свят и Нараяна му казва, Бог Нараяна го приветства, когато те си говорят, и му казва: толкова се радвам да те видя след толкова дълго време. Толкова много животи минаха и ти не ми обръщаше никакво внимание, не се сещаше за мене. И аз си мислех: може би в този живот той ще се обърне към мен, а може би в този живот, а може би в този живот. Но отново и отново ти не ми обръщаше внимание. Тогава аз най-накрая реших, заради моето силно желание да те докарам при мен, аз реших, че ще наруша собственото си обещание, че аз не се намесвам в свободната воля на моите на живите същества. И аз лично направих аранжимент ти да се родиш във Вриндавана, и аз лично станах твоя гуру и ти дадох специална мантра, за да можеш да направиш духовен напредък, казва Кришна. Мое скъпо момче, на това специално място Говардан, аз станах твоя гуру на име Джаянта и сега най-накрая моето желание е изпълнено. След толкова дълго време, моля те, достави ми това голямо удоволствие и остани тук с мен завинаги. Това е което казва Кришна. Вишна. Както и да е, историята обаче продължава, той не се чувства нещо там на място и пак се връща в
Вриндавана на земята и оттам успява да отиде на Голока Вриндавана, където се извършват вечните забавления на Кришна. Какво става, когато Гоп Кумар пристига там, при Кришна? След като Гоп Кумар достига Голока, своето крайно местоназначение, той постига даршана на Кришна. И те се прегръщат. И Гоп Кумар припада. Това е заради неговата интензивна любов към Кришна. Това, което обаче е още по-интересно, е, че Кришна също пада без съзнание от тяхната среща. Заради неговия вътрешен екстаз. Заради това, че той среща своя скъп преян лодаен Гоп Кумар. Кришна бил толкова щастлив да види своя преян лодаен отново. Ето и какво се казва в самата Брихат Бхагавата Мрита. Тогава, изведнъж от разстояние, аз го видях с неговата прекрасна флейта в ръка. Той започна да тича много бързо към мене и ме прегърна. Извинявам се, излезе измежду всичките си приятели и животни, тръгна към мене и с много сладък глас каза: "Ей, Шридама, виж, моят добър приятел Сарупа е тук." Значи Кришна, той се радва, че някоя душа се е върнала отново в духовния свят. Той блести като самото слънце в неговото семейство. Значи той си има Сарупа, си има семейство в духовния свят. Той бързо дойде до мен, привлечен от моята безпомощна привързаност. И изведнъж аз припаднах заради своята любов към него. Тогава той ме хвана, прегърна ме през врата, така хоп, и изведнъж той самия също падна на земята. Един момент по-късно аз се събудих и внимателно освободих врата си от неговата ръка. Аз се изправих и го видях на земята в безсъзнание, с прах върху него. И той беше намокрил пътя със своите сълзи. И изведнъж Кришна отвори очите си, които бяха напълнени със сълзи. Той ме видя и изведнъж той с голяма радост ме прегърна и започна да ме прегръща и да ме целува. Тогава обаче изведнъж той видя, че всички го гледат наоколо и се притесни. Този най-велико от боговете взе тогава моята ръка в неговата, в неговата лява лотосова ръка. Той ме взе със себе си като един негов много отдавнашен приятел. И той започна да ме пита най-различни въпроси. Тогава, заедно с него и с всички други пастирчета и теленца, ние влезнахме в селото на Враджа. И така, това е Кришна, нашия обожаван Бог. Той ни обича и той иска ние да се върнем вкъщи повече, отколкото самите ние искаме. И той е готов да помогне на всеки един. Стига ние да покажем малко желание, той веднага ще направи аранжимент и все повече и повече ние да вървим към него. Харе и Кришна! Благодаря ви много за вниманието. Може би като кратко заключение само може да кажем, че установихме, че Шримад Бхагаватам е най-великото философско произведение. Кришна е върховната божествена личност и най-голямото удоволствие на Кришна е да служи с любов на своите преданно отдадени. И че има две качества, които той никога не нарушава. Това са да изрази, да покаже своята любов към своите преданно отдадени
и че той е контролиран от любовта на своите преодания. И ако е необходимо, Кришна е готов да зареже всичко останало, всичките си обещания, обети, качества, морал, но никога няма да наруши тези две свои характеристики или качества. Okay, благодаря много за вниманието. Иска ли някой да попита нещо, да каже нещо? Интересно ме, гопите какво са казали, когато Нара помоли, че човек е нали търсил най-великите предмолади, нали всеки е казвал, не, аз не съм. Аз не съм. Всъщност, трябва да видим историята, не си спомням дали той отиваше при гопите и лично говореше с тях или просто ги наблюдаваше отстрани. Спомням си, че отива при Удава, като Удава, който е най-великият преамодаян, и всъщност там Нарда Муни става свидетел на една специална сцена, в която, значи той когато отива при Удава в Дварака да изрази, нали, своето възхищение, колко велик преамодаян той е на Кришна и как той е получил най-специалната милост на Кришна, как той е толкова поверителен приятел на Кришна, как той разбира най-интимните неща в ума на Кришна. И Удава всъщност той казва, не, аз не съм велик преамодаян. Аз си мислех, че съм наистина велик преамодаян. Когато обаче Кришна ме изпрати своето послание във Вриндавана и аз там видях всъщност преамодаяните на Вриндавана какви чувства имат към Кришна, аз тогава разбрах, че моята преамост към Кришна е нищо. А също аз разбирам колко много обичат жителите на Вриндавана Кришна по неговите чувства към тях. Ние сега имаме тук голям проблем в Дварака. Кришна от няколко дена е болен, казва, че страда от голямо главоболие и по цял ден не излиза от леглото си. И ние не знаем какво става, каква е причината за това нещо. Обаче ние имаме подозрение, че всъщност той не е болен. Защото неговите царици казват, че от време на време през нощта, докато лежат с него в леглото и чуват, че той произнася имената на гопите. И той скърби за тях, той тежи за тях. И затова нашето подозрение всъщност Кришна не е болен. Той просто не иска да става от леглото си от тъга към жителите на Вриндавана. Тъжно му е за това, че той е в раздяла с тях. И тогава заедно всички жители на Дварака правят един пъклен план. Викат Вишвакарма, архитекта на полубоговете, и казват, искаме да направиш тук на брега на океана едно място, което да е точна реплика на Вриндавана. Просто всичко трябва да е там едно към едно. Трябва да има статуи на Нанда Махарадж, на Яшода, на гопите. Всички трябва да са там. Теленцата, краичките, абсолютно всичко. И когато Вишвакарма е готов с цялото това нещо, те успяват да убедят Кришна и го завеждат на това място. И когато Кришна влиза там, а те всъщност те го закарват там без тея с него. Те стоят отстрани и гледат. И изведнъж виждат Кришна какви емоции изразява към родителите си и към гопите, как почва да им се извинява. Аз ви казах, че ще се върна и до ден днешен не съм изпълнил обещанието си. Моля ви, простете ми, защо не ми говорите? Явно вие сте ми сърдити, затова не ми казвате нищо. Кришна просто им се моли за прошка. И те го наблюдават цялото това нещо и стават свидетели всъщност, колко е силна любовта на Кришна към жителите на Вриндавана. И в един момент обаче, докато цялото това нещо става, Кришна изведнъж се обръща настрани и вижда в далечината океана. И вижда Дварака. И изведнъж разбира, какво става тук, чакай малко, как е във Вриндавана няма Дварака, няма океан. Какъв е този океан тук? И тогава всъщност разбира, че има нещо, има някаква интрига там. Така че може да видим точно как беше, дали Нарда Муни след това отиваше при гопите и говореше с тях. Може да го проверим и прямо утре може да ви кажа, да разкажа. Не си спомням точно. Добре, нещо друго? Да. Не е проблем. Да. Благодаря ви много за вниманието, за това, че редовно идвахте на семинара.
не изпуснахте нито една лекция и се надявам да имаме възможност да направим и други такива семинари в бъдеще. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Шрила Прабхупада ки, Джай Гаура Бхакти Вринда ки, Джай Грантха Шримад Бхагаватам ки, Джай Гитай Гаура Премананди, Хари Хари Бол.